От началото на 2019 в Разградска област са регистрирани 834 криминални деяния, докато през миналата година те са били 983. Коефициента на престъпност е паднал от 876 на 743 на 100 000 жители. Разкриваемостта бележи ръст от около 3%. Престъпленията против личността са 87. За периода на 2018 са били 89. Разкритите са 41 или 47% разкриваемост. Престъпленията против собствеността в началото на 2019 са 301 броя, спрямо 343 за периода на 2018. Намаление с 12%. Разкрити са 167 престъпления против собствеността или 55,48% разкриваемост срещу 48,40% за 2018. Регистрираните грабежи от началото на годината са 5, като 6 са били за 2018. Разкрили сме 2 от тях, което е 40% разкриваемост. През септември са регистрирани 6 престъпления за притежание и разпространение на наркотични вещества, както и 4 за управление на МПС след употреба на наркотици. Общото количество наркотични вещества, установено през месец септември, е 4,15 грама амфетамин, 1 грам и половина опиат, 20 грама марихуана и 20 кг канабис в под формата на зелена маса. По-характерните случаи през месеца по линията са: при специализирана полицейска операция, проведена се на 12 септември в землището на село Биткамък, са открити иззети 20 кг марихуана във вид на зелена растителна маса. В хода на предприетите процесуално-следствени действия са извършени претърсвания и обиски на 2 адреса, един в град Разград и един в село Биткамък. В землището на селото, от двора на къща, собственост на 41-годишен мъж, са намерени иззети растенията. В апартамент в град Разград, обитаван от лицето, са открити още 20 грама зелена тревиста маса, която реагира на марихуана. Създадена е организация всички проверки по сигнали за нарушения на изборния кодекс да приключват до 48 часа. В случай, че има данни за образуване на досъдебно производство, т.е. за наказателно производство, формата му ще бъде бързо. Формата му разследване ще бъде бързо производство, т.е. досъдебно. Сме длъжни да съберем всички данни и доказателства и да ги докладваме на прокурора с цел привличане на лицето в качеството на обвиняемо. Осигурен е достатъчно така ресурс от хора, които да работят само единствено при получаване на сигнал за престъпление, свързано с изборния процес. До момента в областната дирекция на МВР в Разград са получени 6 сигнала, като при 3 от тях не са открити данни за нарушения, а по останалите ще се произнесе прокуратурата.